Не! Всички, които са тръгнали да заспят на видеото, да се махат от скапания ми канал. Здравейте, хора! И добре дошли в отново едно видео на моя канал, където, както знаете, възможно най-просто, чакайте да видя пуснал ли съм камерата, защото ако съм забравил да си пусна камерата и снимам, наистина ще добре, пуснал съм. Където, както знаете, от доста време не съм качвал. Имам си резони, имам си причини, просто заед съм на моменти, няма какво да се лъжим. Както виждате, тук съм си свалил някакви програми от компютъра, защото не. Но, ако можете да видите внимателно сетъпа ми, всъщност вие не можете, затова дори не аз се опитам да ви показвам. Но, на 11 май имах рожден ден. И благодаря на абсолютно всички приятели, които дойдоха и които ми честитиха рождения ден. Между другото мога да отчита специално един, който от класа ми честити. Не говоря за някой от кръга на най-близките им приятели, както са някои хора. В смисъл, не говоря на кръга от приятелите, които бях поканил. За жалост не успях да поканя този човек. Всъщност, за жалост не го поканих и направих грешката, не го поканя, но трябваше да го поканя. Но стига съм япвал, стига съм говорил. Между другото, той беше един от единствените хора, който не беше поканен и нищо, че не беше поканен, той отново реши да ми честити рождения ден. Пожела ми всякакви готини пожелания, за които му благодаря. Човек си знае кой е. Благодаря на всички приятели, които дойдоха на рождения ми ден всичко мина много готино. Благодаря на хората, които се опитаха да ми честитат, които, ми честитиха и които дойдоха на рождения ми ден. Те си знаят кои са. Не искам да им казвам имената в интернет, защото знаете за какво говоря. Не е год някой да ви разкрие името просто в интернет. Но иначе с удоволствие, с радост бих казал, особено един човек, който дори не присъстваше на рождения ми ден, за жалост. Не можах да го поканя. И той отново ми честити. Но защо отворих YouTube? Аз съм много тъп. Аз съм наистина уникално тъп. Но, както знаете, от много време не съм правил видео. Днес съм хайпнат да направя едно ново видео, защото, съжалявам, че използвам чуждици, защото не е един прост ден. Това е деня, в който отново започвам да качвам серии и поредици. Ще се опитам да си включа коментарите на YouTube. Не знам защо YouTube ми дава някакви рестрикции да си ги махам. Не мога да обясна нищо. Не съм някакъв експерт в YouTube, така че най-вероятно много ютубери ще ме хейтят. И много хора ще ме хейтят, не че някой ще ме забележи. Но благодаря за всичката подкрепа от 20-те и 2 абонамента. Наистина много благодаря за всичката ви подкрепа. Много благодаря за всичките лайкове, за всичките гледания на видеята. Хора, честно ви казвам, 89 гледания на едно видео или 80 бяха. Кефи ме, аз съм малък канал, харесва ме. 80 гледания на едно видео и общо за 12-те ми видеа на 400 гледания. Доволен съм. И в момента да започна да пляскам за абсолютно всички, които се потрудиха да ми намерят. Между другото, благодаря на всички, които буквално всички ми подариха перфектни подаръци. Аз не че не го очаквах, не го приемайте, все едно съм неблагодарен. Не, просто аз ви казвам, че почти на никой не съм казал какви подаръци точно искам. И те дойдоха и ми дадаха точните подаръци, които аз искам, без да казвам на никой какво съм искал. Не знам каква е тази телепатия, обаче имаме телепатия между хора преди GTA 6, но това е друга тема разговор. Днес съм решил да играя рандъм игри в някакви тъпи сайтове, като Poki Games и то на Хари Потъра. Но Хари Потъра вече е апгрейднат. Не знам дали знаете и не мога да ви покажа случая, но си купих клавиатура, тон колонки и мауспад. И подаръка, който ми дадаха двама човека, които не казвам, че на другите са лоши, но двама човека, на които те си знаят кои са. Много им благодаря, че ми дадоха подаръка. Подаръка ми
който аз много исках, защото това е видеокамера. И за да може и двамата приятели да разберат, че и двете видеокамери, които ми подариха, са уникални, ви казвам, че отделих 2 часа от живота си, който всъщност моят живот няма значение, така че 2 часа не са нищо. Аз съм една прашинка в вселената, аз нямам значение. Вселената има ли край или край има вселената? Почнах пак с тия мисля на пушен човек. В друг смисъл, че и двете камери успях да ги синхронизирам да работят в едно. Не ме питайте как го направих. Просто отчете и двете и взе да снима и с двете скапани камери. Не знам как го направи. Просто ако прикрия от едната страна, само едната камера ще се прикрие. Другата камера ще продължи да снима от дясната. Това са едно 2 очи. Много трудно съм ги закачил, за да могат да ми снимат компютъра, но предполагам, че и микрофон ще се чува по-хубаво, и качеството ще е уникално. Така че вместо да япвам толкова много, нека започвам. Поки Гамес. Естествено, компютъра ми трябва да е на български, нали? Аз забравих да го включа на английски. Поки Гейм. Поки Free Online Games. Така, ще претърсим всякакви игри и ще пробваме всякакви игри. Но ви моля, ако искате да продължавате, ако има някой, който гледа този умрял канал, ви моля, продължайте да подкрепите канала. Цялата ми аудитория в кавички, защото говориш български, направихме актуализация, така че съответно. Да си гледат работа. Така да е. Това, което искам да кажа, е, че много благодаря на малката ми аудитория, която продължава да се опитва и на специфични хора, на които няма споменавам имената отново, които продължават да се опитват много да не подкрепят канала. Но вместо да говоря толкова много, ще кажа всички благодарности накрая. Да започваме. Ще избера рандом игра от Поки и просто ще играем някакви тъпи игри. Ако не се получи, просто ще отворя Deadshot Isle. Bone Cracker Games. Burnout Drift Hit Top. Не! Секунда! Всъщност сега, като се досетих, направих много тъпо решение. В момента... Защо тръгна да правя това? В момента няма да играем игра в Google. Свалих специална игра за вас, която е много подобна на BeamNG, но както виждате, тук съм свалил и EagleCraft. EagleCraft е с стари версии на Minecraft, които може да се свалят и без T-Launcher и нямат нужда от интернет, докато T-Launcher има нужда от интернет, за да започне да работи. Но, да не се чудим с тези глупости, да напишем документи, изтеглени файлове. Добре, заклевам се, че тук някъде изтеглих Cindy Card Drive. Да, чухте ме правилно. Cindy Card Drive. Значи, Cindy Card Drive е игра, която от толкова много време искам да играя. И в крайна сметка я изтеглих и започнах да игра. Ето CCG Windows. Cindy Card Drive е игра, направена от Hiroshi Dev. Значи, искам да отидете да си свалите тази игра. Има и за телефон, и за компютър. Ако започнете моментално да търсите в Google Play Store, няма да намерите. Значи, отидете в Google търсачката и пишете Cindy Card Drive. И още първия сайт ще е Hiroshi Dev Cindy Card Drive. Има най-новата версия за телефон или една идея по-стари версии за компютър, които са с WinRAR. Аз съм си свалил за компютър в случая, както виждате. И днес ще отворим Cindy Card Drive за компютър и ще ви покажа игричката. Съм чувал, че е доста готина, доста яка. Има достатъчно кали, но не е с достатъчно развит потенциал, тъй като още не са разработили най-новата версия за компютър. Тоест да кажем 0.40 и нещо, 41 май, да, чухте спикърите, 0.41 мисля, че беше за телефон и 0.8 беше за компютър. Както виждате, огромна разлика, която не е най-приятната разлика на света. Секунда само.
която не е най-приятната разлика в света. Секунда, трябва да намалим звука, Може да е някакъв скапан копирайт, няма да се занимавам с копирайт, не благодаря. Така, пише на руски: если не хотите пропускате новости по игри под... не мога да прочета, не съм някакъв скапан руснак. Пише: if you don't want to miss the game news, then follow the game links below. Значи, какво означава това за хората, които не разбират английски, ще преведа. Ако не искам да пропуснем някакви новини за играта, трябва да последваме линковете отдолу, като имаме линкове за Discord сервер, Cindy Games Channel в YouTube, имаме Telegram English, Telegram Russian и Google Play, за да рейтнем по някаква причина на Google Play. Нещо са направили са някакъв апдейт явно. 0.4 Open Beta тест. Добре. Да съм отворил различна версия на Cindy Card Drive. Добре, това е още по-стара версия, но ще я играем. Явно съм отворил някаква по-стара версия, не знам защо. Внимание, това е бета версия. Да, тъй като сега ще ви обясня. Cindy Card Drive идва в един WinRAR файл. Но в момента, в който го свалите на Windows, не е както на Android, просто сваляте приложение с APK. Не. Той идва с няколко. Cindy Card Drive Crash Test, Cindy Card Drive Beta и истинската Cindy Card Drive. Истинската явно не е можал да я лаунчне, затова е лаунчнал бетата, но ще пробваме и истинската. Игричката съм чувал, че е доста готина и няма да лъжа. Гледал съм клипове за лоши компютри като моя, не е зле. Харесва е. Но сега ще видим дали... Добре. Виждам, колите ни изглеждат по-различно. Аз я играх един път и любимата ми кола е Sunrise Rally STI. Спалваме си я. Така, поначало можем да ноутнем, че графиките не са хубави, но като за компютър за моя върви доста гладко за сега. Графиките определено не са хубави. Сега ще увеличим звука, защото тук няма музика. С C предполагам, да, пак можем да сменяме камерата. Да, забива много хубаво. Добре, да пробваме да дадем газ. Да, забива, преди не забиваш така. Да, има доста бъгове в нея. Затова ще отидем в файловете отново. И ще затворим това приложение. Благодаря, ние те искаме повече. Не те искаме. Ще отидем в CCG Windows. И ще видим, преди не беше бета версия по някаква причина. Имаме Unity Crash Handler и Cindy Card Drive Exe. Имаме и Cindy Card Drive Data. По някаква причина играта ми излиза като бета версия, а преди не излизаше като бета версия. Не мога да кажа защо е това. Не съм цъкнал нещо друго, може би. Вижте, възможно съм цъкнал нещо друго. Надявам се да не е така. Но ако наистина бета и лаги така, заклевам се, че преди бях намалил графиките още повече. Че бях увеличил графиките още повече и бачкаше перфектно. Не сте чули нищо, така, без копирайт, благодаря. Така, тук вече, както виждате, имаме, пак е Open Beta тест по някакъв причина, warning. Your device does not support some games, normal operation is guaranteed. The game requires at least 4 GB core processor for normal operation. Добре, аз това не го разбирам. Преди не ми го даваш. Да, се апдейтнало по някакъв начин играта. Преди не ми го даваш това. Значи ще цъкаме Settings, Graphics. Ще отидем на Shitty. Съжалявам, че казах лошата дума. Не, защо?
Добре, така ще изглеждат графиките. Предпочитам графиките да са ужасни, но да не ни лаги. Mountain Track. Добре. Даваме му газ. И ще се надяваме да не лаги. Компютърът не изкарва чак толкова топъл въздух от вентилацията. Може би нещо аз да не съм видял и винаги да се е писал бета версия, може би винаги да е имало такъв warning, но аз предпочитам да кажа, че преди май пише 0.3 и преди не беше толкова нестабилна, но не мога да правя изводи, може Хари Потър да си прави някакви номера с мене, да се опитва да се базика с мене. Така, взимам не, Sunrise Relief. Спамвам си я. Да, по някаква причина наистина много неприятно забива. А пък съм намалил графиките почти на макс. Аре бе. Това след малко ще стигне калкулейтър лева графики. Знаете ли какво? Мога ли да я махна тази кола и да взема някаква... Може би заради колата да бъги. Ще вземем нашата любима лас. Не е заради колата. Да, определено не е заради колата. По някаква причина... не. Да, заради... Да, нещо бъде. Някакъв апдейт са направили. Аз съм абсолютно сигурен. И ако в момента някой си каже, ма той само, нали, иска така да се измъкне или само да се оправдае, че компютърът му е гаден. Да, компютърът не е хубав. Няма какво да се лъжим. Въпросът е, че преди играта вървеше доста по-гладко. Дори не си спомням така да е вървяла зле. В смисъл върви, но по някаква причина не иска да върви хубаво. 13 FPS не е добре. Да, по някаква причина тази игра не иска... Да, по някаква причина тази игра просто не иска да бачка. Да, като спалнем кола и започва много сериозно да се дразни. Да, усещат се ниските кадри. Intel R Pentium 8064 мегабайта. Добре, значи ми усеща цялата RAM, не е като да не може да отчете RAM-та нещо. Просто по някаква причина не бачка. Local Walls, Indie Card Drive, Hiroshi Dev, Mods Directory, Intel HD Graphics Direct 3D AE. Може би е заради слабостта на компютъра, не мога да кажа. Но определено не вървеше така преди. Може би е заради това, че компютъра ми се е натоварил и не иска да бачка. Затова сега ще тестваме същата теория с една друга игра. Знам, съжалявам, че това видео е супер не хубаво направено. Просто трябва да открием къде е самия проблем. И всъщност, вместо да се опитвам, сега ще отворя и ще лаунчна BeamNG Drive. Сега ще го поизмъча манишко. Тех демо 03 сета. Не отваряй тех демото. Не, молите, не сетъпа. Искам просто BMG. Не искам install location. Работен плод. BMG тех демо. Аз се заклевам, че тук не беше само тех демото. Трябваше да има 0.3 е тук. Но трябваше да има и 0.6. Да, по някаква причина наистина просто го няма. Затова ще отворим Deadshot.io и може би ще се сетнем. Знам, това видео не е направено специално за гейминг.
Още сега да предупредя. Може би ще се заиграем малко на Deadshot. Но целта е само да видим дали самия компютър някакви номера прави заради камерата. Заради двете камери. Или... Просто да. Не бачка правилно. Ще се надяваме да бачка правилно, защото съм вложил твърде много време от живота си, което няма смисъл, а така да е. Съм вложил твърде много време от живота си, за да може да накарам и двете камери да бачкат в синхрон и да свалям някакви скапани драйвери, защото камерата работеше, само че не. За да снимам допълнителни видеа с микрофон, ти трябва драйвери и ходих в някакви скетч сайтове, където могат да свалят скапани вируси. Аз ходих в толкова скетч сайтове, че сега ще ви ги опиша. Totally not virus site, my friend. Нещо такова. Добре. Значи, Deadshot върви доста добре. Въпросът е, че той вече ме разцепи. Аз още не съм с спамно и той вече ме разцепи. Наистина той е решил, че днеска няма да играем леко. Ние да не сме дечица, как? Да, забравих, че това не е Майнкрафт. Може би самия ми компютър просто започва да остарява. Както виждате и тук лаги. Наистина... Да, наистина предполагам, че или заради интернета, или просто компютъра ми е много слаб и не може да поддържа и камера. Така да е много слаб. И не може да поддържа нито камера, нито нищо докато играе. Да, наистина предполагам, че е заради това. Да, има един постоянен такъв неприятен лаг. Не, мах. Стойте ме намира, малко бе, дайте ми да дишам. Дайте ми да дишам, горкия ми компютър ще гръмне след малко. Така, тук вече не се занимавам. Моля ви се, наистина, дайте ми да дишам, хора. Мисля, какво съм... Да. Може би е наистина някакъв проблем. Ще затворя това и ще отворя BeamNG. .3. Добре, защо трябва да е TechDemo 0.3? Мога ли да отворя истинския BeamNG? Добре, отиваме на файлов менеджер. Не може да ми кажеш, че просто ми го няма. Аз тук имам всичко, ама не и BeamNG. BeamNG Drive. Така. Mods. Torque 3D. Torque 3D Input. Settings. Screenshots. Да, в момента наистина ни ми помага. Icon BeamNG. Добре, в работен плод, ако търса... Не мога ли вместо BeamNG TechDemo да потърса... Да, само BeamNG TechDemo имам. Аз се заклевам, че имах и нормалната BeamNG, бе. Къде ми отиде? Сега ще ми излезе CS. Counter-Strike 1.6 Original. Добре, знаете ли какво? BeamNG TechDemo става. Колкото и да е тъпо, става. Мразя TechDemo-то, наистина. Нямате идея колко много мразя TechDemo-то. Брат, има хубав файл до... Преди няма и 10 дена. Няма да съм го изтрил, майно. Знаете ли какво? Няма да се занимавам, просто ще отворя BeamNG Sandbox и ако не върви правилно, мога да обвиня това, че компютъра просто е много стар и много зле. Както виждате,
Нямаме избор от карти. BeamNG Sandbox. Бум, бум, бим, бим, дум, дум. Какво направих тук що? Наистина просто започвам да получавам. Аз... Знаете ли какво? Едно нещо мога да ви обещая. О, да, много... Да, много ми се иска да повярвам. Да, стрелките само бачках. Да, както виждате, уникално много лаги. И наистина много ми се иска да повярвам, че мога да обвина това цялото лагене на това, че са включени две камери. Между другото, само за да сме сигурни, знаете ли какво? Само за да сме сигурни, буквално ще изключа едната. Ето, изключвам клавиатурата. Само да видим. Едно нещо, което съм чувал между другото. Да видим. Да, между другото, както виждате, доста по-гладко върви. Ами сега ви обяснявам защо се случва това и всъщност имам доста просто обяснение защо става това. Когато включите твърде много устройства, USB устройства, да се уточним, започва всичко да лаги. Защо е това? Ами, обясняваме всъщност доста просто нещо за обяснение. Секунда. Да махна и към колоните. Така, както знаете, преди години не се е ползвал USB. Казвам преди много години. Екскюза моя, може да дай ми... Братле! Печага. Така. Както знаете, преди много време сме използвали едно нещо, наречено PS2 порт. И ако в момента си кажете, че има нещо общо с PlayStation, лъжите се уникално много. Да, PS2 и на мен би ми звучало като PlayStation 2, но не. PS2 порт е, мисля, че сега ще ви изложа, но мисля, че е бил измислен от IBM. И PS2 порта не е, мисля, сега пак казвам, не разбирам чак до такава степен и не мога да обясня до такава степен, но мога да кажа, че PS2 порта, да, той реално, мисля, че директно от процесора ли, някакви такива глупости, няма да лъжа някой, защото реално има компютърни експерти, които разбират какво означава това и най-вероятно ще ми кукнат много яко, че не знам нищо такова, че не знам никакви такива работи, но PS2 порт, доколкото ми е известно, не е взимал изобщо толкова много, даже не мисля, че е взимал RAM, докато по някакъв начин USB-то е свързано с RAM-та, колкото и странно да ви звучи, колкото и тъпо да ви звучи, USB-то е свързано с това, че дърпа RAM на моменти. Не на моменти, ами винаги. И така кара много неща реално да лагят. При това много, както виждате, много ми лаги. А компютъра ми започна да грее много яко. Даже ако изключвам мишката, дали ако изключвам мишката, по-добре ще стане. Да, аз ви казвам, че и едно USB устройство не му помага по никакъв начин да работи на компютъра. А пък ако нямате силен компютър, много USB устройства са доста проблем. Да. Но както виждате, не е хубаво чак толкова много портове да се има на такива стари компютъри, защото ви сбагясват компютъра много яко. До такава степен ви сбагясват компютъра, че той започва сам да... Той започва при такива игри, при които е вървял не зле, да бъгва толкова яко, че няма по-накъде. Затова, хора, смятам, че това ще е видеото от мен, между другото. Наистина се извинявам, че трябваше да преминете през неудобството, да не можем да играем никакви игри, но абсолютно трябва да погледна дали не мога да взема още по-голям модул RAM, който върви на още по-висока скорост.
за този лаптоп. А ако не, просто няма повече да го включвам клавиатура и ще включвам максимум мишка и камера. Но благодаря, че ако сте гледали до края на видеото, наистина благодаря на всички, които ме подкрепаха, благодаря за всички, които ми честитиха рождения ден и смятам да се видим в следващото ни видео. Това ще е от мен, хора. Наистина отново благодаря за цялата подкрепа и довиждане от мен.